Услугата предвижда имейли да получават всички физически и юридически лица, които ползват електронните услуги на НАП, с електронен подпис и имат достъп до данъчно-осигурителна информация. Новата електронна услуга могат да ползват и тези, които имат персонален идентификационен код и са посочили електронен адрес за кореспонденция. Притежателите на ПИК не само получават съобщения за направените от тях плащане, но могат да направят и електронна справка в сайта на НАП за всичките си задължения и плащания. Освен дълговете за данъци и осигурителни вноски, електронната услуга дава достъп и до информация за неплатени глоби и санкции, наложени от различни държавни органи и изпратени за принудително събиране от НАП, допълват от приходното ведомство.